Ето го. Няма да е проблем само да го заема, а и нали е за добра кауза, за разлика от кражбата от бюфета. Защо това да е лошо? Не, решено е! Да! Уха! Сякаш съм сложила на пауза целия подземен свят! Вече имам време да лутам земя за всички задачи тук. Много време за да подредя, да чистя след някой друг. Всеки корт вампир, тъси време без край и цене не всеки час. За да имам пак най-добрите неща, да имам всичко под ръка. Отметам ги подред. Много време има да земя. О, да! На ход съм аз. Готово! Сега ще върна амулета. В най-неподходящия момент. Подът е толкова лъскав, че почти видях образа си в него. Как стана толкова бързо? О, как е, Лидия? Какво? Кое е толкова смешно? Даян? Днешните пилета. Кой подреди леля ти така? Вампирът никога не разкрива своите тайни. Ела, все още има време да хванем премиерата на филма. Установих злоупотреба с времето, произлизаща от този хотел. Ти си времеклопът? Мислех, че го каза за драматизъм. Времеклопът е истински? Да, истински съм. И трябва да говоря с Педро Муми, за да знам дали използва той знае какво, за да бъде продуктивен. Добре, да. Никога не използвам малкия бюф и сел продуктивност, а само за забавни неща да ограбвам бюфета да спя за номера. Ако някой друг го е използвал? Не го казвай! Да покажеш малкия бюфи е леко увремево престъпление, но ако не мумия го използва, е тежко провинение. Трябва да се отървем от времеклопа. Аз съм тук. Амулетите не ми действат, защото един вид аз отговарям за времето като цяло. Бързо, надолу! Никой не се измъква от време. Хайде, стани прилеп. Остави ме тук. Не, няма начин. Всичко е по моя вина. Не, по моя е. Ще посрещна наказанието. Предай ми своя бюфет бургер или ще понесеш наказание. Няма да се откажа от малкия бюфи. Не, ще понеса наказанието. Така ли? Хе-хе, смело. Наказанието е един следобед в време затвора. Това не е зле. Е, ние спираме времето от... Чакай! Не може да го отведеш във време затвора. Аз съм виновна. Аз го използвах, докато той спеше, за да чистя. О, супер! Какво? Педро е свободен. Ти отиваш във време затвора. Не! Мога да изтърпя следобед в затвора. Мумиите лежат един следобед, не мумиите цяла година. Година?